приятели! Днес ще си направим едни вкусни и здравословни сладки за Хелоуин. А за тези от вас, които не харесват Хелоуин, нека да ги наречем просто есени здравословни сладки. Да започваме! В купа първо смесваме сухите съставки. И пресеем една чаша и половина от този тип ръжено брашно. Добавяме едно пакетче бак пулвер, едно пакетче ванилия с захар, 2 супени лъжици канела, една супена лъжица индийско орехче. На тема Хелоуин добавете и някакъв цвят. Тази боя е жълта, но се надяваме да стане оранжева, каквато изглежда, за да бъде повече в духа на Хелоуин. Добавям малко ядки и сушени плодове, малко стафиди на вкус, пени семки отново на вкус, малко сурови лешници. Бъркаме хубаво всички сухи съставки. Време е да преминем към мокрите съставки. В купа разбиваме 2 яйца, половин чайна чаша разтопено кокосово масло, тиква за хелоуински или есенен вкус и аромат, което много трудно се намира. Аз успях да намеря това бебешко пюре и за това ще пробвам с него. Добавяме мед на вкус, около една чайна чаша. Пак ако искате, може повече, може по-малко. И разбъркваме всички мокри съставки до хомогенна смес. Остава да добавим мокрите към сухите съставки и да разбъркаме добре до получаване на хомогенна смес. Това е нашата готова смес. Ето тези формички, които си взех от Синсей, са доста хелоуински, които ще напълня с сместа и ще сложа да се пече в предварително загрята фурна на 180 градуса. Почна да пълня с сместа, намазах всяка от формичките с кокосово масло, за да не залепват. Пълним формичките някъде на половина, за да им дадем възможност да се надуят от бак пулвера. И след това слагаме в предварително загрята фурна на 180 градуса за около 20 на минути. Ето го и крайният резултат. Получиха се доста детайлни и интересни. Надяваме се и да са вкусни. Бон апетит!